Ей, живеем в доста странен свят. Искаме бързи пари, с тях си купуваме бързи коли, хапваме някъде набързо. Знам, че и днес бързаш. Знам, че нямаш търпение за това. Като Кавасаки по бита набирам, като мамник над земята те вдигам. Дори в доброто лошо намирам, отново за майка не мисля спирам. Включване от гореща точка на света, където колите като ракети започнаха да летят. Където всеки втори пише история, всъщност пуска стори. Не спира да приказва, но на мен не ми се спори. Облаче с бодлива те огражда, бащини ми двори. Знам, че на всеки мой трак частица от теб говори. Хубава кола, купена книжка от човек с купен глас. Ти живееш в балон с райски газ. Знам, мечтаеш за силикон още в 6-ти клас. Всяка рима право в целта, а камбурас. Човече, осъзнай се, палиш първа цигара на 12, само за да си купиш електрона на 13. Пиши долу в коментара как ти се струват по твоята скала първите 16 от тия 32 бара, защото има много причини отново да чуеш моите рими. Прости ми, под мишницата си носех цял кашон с дини. Сей, старото МС пак е на линия след толкова години. Попити ChatGPT, пити Gemini, пити и Siri. От пламък превърнах се в камък и в много добър слушател. Приятел, казах с Богом на рапа, но никога не станах предател. Музиката ми на пауза дава ми нечовешки сили. Рапът ми ален от света е след будили и коприви. А седнал на кръглата маса в плаза, краля на бързия кредит. Сълзите му капят в ракия, слушайки новата песен на медии. Вика ден година, храни аз песен за година. За него не е нафтата, бензина, дай му керосина. Излиза от ринг, мол, сякаш от бокса на Нюрбургринг. На светофара гледа от високо Яо Минг. И верно, май стана модерно, а гледаш гневно. За това се прибирам да си цъкам хиро с Инферно.